Вчера в бараката Гошо видял голям осарник и няколко осички, които летели около него. Гошо е умно момче и веднага разработил план. Щял да вземе много дълга летва, да удари осарника с един точен и премерен удар, а след това бързо да избяга. Гошо е умен. Той бил сигурен, че дългата летва ще му осигури достатъчно време, за да се отдалечи на безопасно разстояние. И така, Гошо взел летвата, замахнал и ударил. Но буквално в същия момент, без да мине дори секунда, една оса го ожилила. Само че тази оса не дошла от осарника, тя вече била някъде отстрани. И в мига, в който видяла падащия си дом, забила жилото си право в слепоочието на Гошо. Но за да не останат болката и страданията му напълно безсмислени, Гошо извлякал няколко важни урока, които иска да сподели с вас. Първо, праволинейното действие, арогантно в своята увереност, понякога води до напълно непредвидими последствия. Затова, дори да сте сигурни в успеха на своя план и самодоволството вече да ви подтиква към действие, помислете още веднъж. И най-вече, огледайте се настрани. Второ, мигновената карма понякога наистина съществува. Трето, третият, но вероятно най-важен извод е следният. Безопасното разстояние, от което възнамерявате да причините болка и страдания на някого, може да не се окаже толкова безопасно за самите вас. И когато това се случи, не бива да сте изненадани. И четвърто, очевидният, но все пак непренебрежим извод. Осите не харесват хората, които им разрушават домовете.